Здравейте, уважаеми зрители! Във връзка с десетки сигнали на читатели и зрители на Карлово прес и телевизия Щерев ТВ се наложи отново да потърсим предишния кмет на община Сопот, Веселин Личев. Здравейте, господин Личев! Здравейте на вас, здравейте на вашите зрители! Хората продължават да се вълнуват дали община Сопот има някакви средства, които все още дължи и дължи на държавата, ще трябва да ги плаща. Mm-hmm. Особено въпросът ми е следния. Знаем, че има наложена санкция в размер на 3,6 милиона лева на сегашната управа. Има ли такава санкция? Защо им беше наложена? Разбира се, че има наложена санкция. Санкцията е наложена в 11 месец 2017 година и е регистрирана в ИСУН. ИСУН какво е? ИСУН, това е националния регистър. Само секунда, аз някъде тук бих трябва да ви я покажа, за да може да... Ето я. Ето виждате. Това 3 599 000, като датата на регистриране на нередността в ИСУН е 30 януари 2017 година. Защо? Защо беше наложена тази санкция на сегашната управа? Ето защо. Защото, ако трябва да бъдем така по-обективни, нали, с по-кратко да обясним с цифри, ето 17 милиона от проекта с ДДС, ето 14 милиона, които са верифицирани, ето корекцията 3 милиона и половина. Получиха 3 милиона и половина. И то ги получиха благодарение, как, не както казват, че те са си ги издействали и някой им ги бил опростил и така нататък. Това трябва да стане ясно на хората. Ето виждате писмото, с което ги уведомяват. На ваше писмо 16 февруари 2015 година нашето искане за плащане номер 1 и така нататък. Но това ние сме го направили. Те им отпускат права. Средства, 2 милиона и 400 хиляди, които средства те не похарчиха целево. Те не отидоха там, където трябва. Съответно, проектите останаха незавършени и сумата, ето е тази сума, която не, това те ни е разплатиха. Това всъщност е размера на санкцията, така ли да разбираме? 3 милиона и половина не са точно разплатили. Така. Точно така. Или не това... са предоставили документи за тях. Не са разплатили и не са предоставили документи до 31 януари 2016 година. И ето го и писмото, с което им налагат, ги предупреждават, че ще им се наложи санкция. Държа да го прочета. Бенефициента не представи искане за окончателно плащане в срок до 31 януари 2016 година и задлъжнява с тази сума. Регистрирана е нередността в ИСУН, наложена е санкция, която се събира през НАП, министър на финансите може да удържа също така от субсидията. За това, това е една огромна грешка, една огромна щета за общината. И точно тази 3 милиона и 600 хиляди се опитват да пришият на отдавна приключили проекти. Но какво се случва? Те всъщност тези тази санкция няма как да избегнат, нали така? Става ясно, че по никакъв начин не може да бъде обжалвана. Нали така? Това е санкция, която трябва да се разплати на държавата. Да, категорично. Това е санкция, която трябва да се разплати на държавата. Но какво се случва? На базата на тези 22 наши искания, т.е. докъдето е работила предишната администрация на община Сопот, до там са приключили нещата. От там нататък не само, че няма надградено нещо, ами напротив има нанесени огромни щети. Това е истината. Това не е дума срещу дума, това е по документи. И то рано или късно излезна. Това, че излиза сега, аз какво да направя? Това е истината. Не може техни вини, тяхна санкция да се пришива към отдавна приключили проекти. На това отгоре ще ви кажа какво може да, какво правят в момента. Излезна споразумението. В споразумението се стъпва точно на нашите суми, на нашите преводи, на работата на предишната администрация. С две думи, ако трябва да обобщите. С две думи да обобща, стъпва се... които бяха наложени по-рано. Опрощава корекцията. И втори етап. Опрощава корекцията. Прави си един превод в размер на 2 милиона и 800 хиляди на това отгоре.
то упрощава тези 2 милиона и 400 хиляди на 80%, което е пълна реабилитация за предишната администрация. На това отгоре, заради неразплатените суми, идват 2 милиона и 800 хиляди лева. Ето ги. И вместо да влезнат в сметката на общината, т.е. към това, което ние оставихме в плюс 1 милион и 400, трябваше да има и 2 милиона и 800 хиляди. Само че те не влизат, а отиват за прихващане на тяхната санкция в размер на 3 милиона и 600. Добре, един път прихващане, казвате, с тази сума, обаче казвате и удържане от целеви средства, които държавата отпуска. Точно това означава, че тази сума, която посочихте, няма да е достатъчна, за да може сегашната управа да се издължи към съответните ресорни министерства. Абсолютно точно. Каква сума тогава ще се прихваща? Тук са 2 милиона 800 хиляди, значи до 3 милиона и 6, това са пак немалко средства, които трябва да се издължат. Ами, не им стигат в момента. За това ще се теглят някъде около, не знам колко, мисля, че около 5-600 хиляди лева искат да изтеглят. Предполагате, че ще се изтеглят нови заеми. Да, предполагам. Но само, че има преди това незаслужени, не необходими, просто заеми, които са изтеглили и са реализирани и са щета на общината заради тяхната некомпетентност. Вие коментирахте и за тях. Това са тези, това са оборотните средства. 660 хиляди, плюс 411 хиляди по флаг. Значи тук задължеността на община Сопот наистина се колко е според вас по ваши сметки щетата към днешна дата? Ами щетата заедно, да, щетата е около 5 милиона и половина лева в резултат на некомпетентната дейност на ако позволите още няколко въпроси, защото наистина те са изключително важни. Да. Става въпрос за многократните пропадания на асфалта на главния път в Сопот и на околовръстния. Да. Много често сте нападан, упрекван. Защо се случи така? Защо се допусна, след като беше финализиран проектът, приключен? Това е напълно нормално. Аз съм го обяснявал. Няма как. Всички проекти, които са работени в България по европейски средства, точно тези странични спусъци няма как да бъдат уплътнени. Отдолу земната маса не може да бъде уплътнена. Защото в средата на осовата на пътя, там където се поставя главния колектор и единия и другия, там отгоре влиза валяк, тежка машина, вибрационна и уплътнява изключително добре, там няма пропадане. Но тези странични спусъци към къщите, които отиват, те не могат да бъдат уплътнени. И е предвидено, даже Държавната приемателна комисия, включително имаше и от АПИ, нали, представители, която беше категорично им заяви, че в края на 8-9 месец, до година, всичко каквото е пропаднало, трябва да бъде възстановено от гаранцията. Фирмата е тук, работи в метрото в София, работи, ВЕЦ прави в Домлян, никога не е отказвала да си възстанови. А защо се получи забавяне и защо пътя продължава да стои неравен? Това е защото заведоха арбитражно дело. Тоест, вместо да се възползват законово от договора, да, заведоха арбитражно дело, която, да, изпълни втори етап на водния цикъл. Въпреки че изтекоха гаранциите за пътя, фирмата е готова да дойде и да си изпълни ангажимента, както го изпълниха и в Копривщица, както и в Пирдоп. Но предполагам, странични, след като спрат делата. Ами, не мога да кажа, не мога да кажа. Но освен това, има възможност за кандидатстване през ПУДОС, през предприятието за управление дейностите на околната среда. Има вероятност през региони в растеж да се направят много неща. Почват леките, приятни ремонти, които са видими отгоре. Това са всички междублокови пространства, всички детски спортни площадки. Това са за няколко месеца Сопот щеше да се превърне или да се е превърнал вече в перлата на Стара планина. Хората се интересуват обаче, имаше ли приемственост от вас и вашата екип като ръководство на общината и новата управа? Придадахте ли всички документи, да, цялата надлежна информация, с която работихте 12 години? Всички проекти, абсолютно всичко е там. Имаше доноси, го кажа, сигнали от сегашните ръководства, ако мога така да го нареча. Те са, за мен са недоразумения някакво, но както и да е,
сигнали, че няма документация и идват от регионално развитие, от ПУДОС, от Министерството на околната среда и водите. Идват, за да проверят дали цялата документация е тук. Естествено, отиват и колеги от предишната администрация и изведнъж рязко всичките целите европалети с документация се оказват там, оказват се заредени на стелажите в архива, всичко е архивирано и всички документи се намериха. А това, че някой не е грамотен да, и не знае какво търси, това нас не ни интересува. Но знаете ли нещо много интересно, се натъкнахме? Така, многото проверки. Ето това трябва да е. Оборотната ведомост от счетоводната програма. А ето това, да, случайно ни го донесоха колеги от министерствата, ето това е оборотната ведомост, която е нагласена, настъкмена на Excel и няма нищо общо с истината. И има три огромни разминавания. И това е предоставено в министерство на министъра на околната среда и водите, както и на министъра на финансите. Може това да са били възможностите тогава? Не са успяли да го... Според мен... Да не знам аз не знам какви са им възможностите, но не може да седнеш и вместо да заредиш от програмата да ти извади реалното състояние, да седнеш и да правиш стъкмистика на ръка. Нали, това аз не мога да... Аз не го приемам и не знам как и по какъв начин. Все пак, нали, говорят, че има някакви модели, модел Нечев, модел Личев, модел Дойнов и така нататък. Абсолютно никакви модели няма. Абсолютно никакви такива несериозни неща не искам да чувам. Има си просто като хора, казахте, които сериозно, разбират, обаче има един момент и които не разбират. Е много, много също така интересен. Чуваме, че публичното пространство се коментира за камиона на чистотата. Толкова години къде стоеше този камион, ага, който сега го виждаме, че се използва за почистването на община Сопот. Какви средства беше закупен? Общински ли бяха или не? Много се спореше по този камион, още в самото начало, когато ние 2 години и половина мълчахме, точно по времето на така нашето стоическо мълчание, изчаквахме, нали, да се свършат професионалистите работа. Бяхме решили да се откажем и да не се занимаваме повече с такава дейност, както аз, така и моите колеги. Но се наложи да се така чисто субективни, пък и обективни фактори наложиха да възстановим предишните си така приятелства в министерствата, в Сдружението на общините и така нататък. Този камион е закупен от ПУДОС, предприятие за управление на дейностите по опазване на околната среда и водите. ПУДОС се зарежда със средства, които са така наречените екоглоби, които другите държави плащат на нашата страна, на нашата държава, като това, като компенсация, че замърсяват повече планетата, отколкото ние, българите. Така средствата и конкурсите, и автомобила, изискванията какъв да бъде автомобила, си ги определя ПУДОС. Искаха да бъде до 3 години шасито, искаха чисто нов да бъде, коша, да, специализирана и така нататък. Заедно и вървят заедно с закупуването на всичките съдове по разделно сметосъбиране, както и информационната кампания в училищата, за да могат хората, децата да знаят. На каква стойност е камиона, на каква стойност беше? Сега не мога да ви кажа, но общо бяха около 200-250 хиляди лева, нещо общо беше. Съдовете плюс всичко, да, камион. Общински средства не участват, общината няма никакво участие, предоставят ни се съдовите, предоставени си камиона с едно единствено условие. 8 години да не се ползва камиона за нищо друго, освен за разделно сметосъбиране. Осмата година изтича сега, 2018 година. Но той се ползва вече. Ами да, ползва се, но... Това значи ли, че има, може би, поредно нарушение? Има, разбира се. Точно това значи, точно това значи, но сега... Както така и така сме на тази тема, имало 1 милион задължения общината, оставила задължения. Не сме оставили 1,5 милиона в плюс, а сме оставили 1 милион задължения. Значи тук
тия приказки дума срещу дума трябва да спрат. Това са цифри. Няма откъде, няма как да се избяга от тях. Ето това е, това е статистиката, или всъщност това е справката, направена към 31.12.2015 година от тях. С подпис, вярно с оригинала даже е подписано, ето, ето задължението към община Карлово. 208 000 лева. А се твърди, че са 800-900 милиони в Канада. Изключително несериозно. Много несериозно поведение и не знам до кога и как не отиват на добре с тези лъжи. Защото вместо да решават проблемите, които са забъркали и кажете, те ги замаскират пред хората с някакви лъжи. Ма това няма, не е сън да се размине. Тези цифри рано или късно ще гръмнат. Това трябва да стане ясно. Да. Както и за да благодаря на хората за подкрепата, която ни оказват в момента. Да благодаря на колегите си, че са работили много добре. Ние минахме през 43 станаха сериозни проверки, които някои от тях обжалваха сегашната инстанция, но ето едно много важно постановление имам на окръжна прокуратура, което не знам дали е удачно да го показваме, което ясно и категорично показва дейността на кмета Веселин Личев и на цялата администрация, в която се казва не само, че са работили, не само, че са търсили варианти по един, по два и по три, а и са успели накрая, има резултати видими. Господин Личев, нека така да приключим. Смятам, че ще имаме още поводи и поводите са хората и техните сигнали, въпросите, които изпращат, въпросите, които всъщност провокират нас, за да търсим отговорите от вас. Ще продължим обаче да търсим всички гледни точки по въпросите в бъдеще време. Разбира се. Благодаря ви за това интервю. Благодаря и аз.